Здравейте, аз съм Деян. Както вече знаете от предишното ми видео, или ако не знаете от предишното ми видео, то беше едно много приятно монтажче, което реших да направя. Но няма значение, сега сме тук с едно видео, което вероятно ще изяде много хейт от хора, които нямат чувство за хумор, са много дълбоки християни, не харесват атеисти, смятат атеистите за сатанисти и хора, които просто вярват на всичко, което им бъде казано или написано в интернет. 20 причини да не вярваме в Господ. Точно така. Окей, това видео е провокирано точно от един спор, един познат, който ми каза: братле, дай ми 5 причини да не вярвам в Господ. Той е много вярващ. И затова реших да му дам 20. Причина номер 1. Ако Господ знае всичко, което ще стане в бъдеще, то ние нямаме свободна воля. Но все пак я имаме. Причина номер 2. Но пък, ако Господ не знае всичко, което ще се случи в бъдеще, реално той не е всезнаещ. Причина номер 3. Господин Бог или Господ, или там как го наричат хората, не е могъл да спре убийство, когато дори е имало 4 човека на земята. Окей, причина номер 4. Ако ние сме специалните създания на Господ, то Вселената няма ли много излишно място? Така, смисъл, да. Причина номер 5. Митове за наводнения, бременност на девствена жена и прочее там са доста по-давно преди Исуската да се появи. Да. Причина номер 6. Девствениците не могат да забременеят. Съжалявам. Добре, окей. Не и без медицината, която имаме днес, в днешно време, която е доказана с наука. Но да, съжалявам, че ви го казвам. Окей, причина номер 7. Това е 8. Но няма значение. Причина номер 7. Господ очевидно се съгласява с теб. Винаги. Защото Господ винаги, нали, съгласява. Но също се съгласява и за другите хора, които не са съгласни с теб. Което е много хубаво съвпадение. Причина номер 8. Истинско 8 този път. Ако Господ ни е направил по негов облик, лик, имидж или там каквото е, защо хората се раждат понякога с проблеми с органите и всякакви заболявания и всичко, което лошо може да се случи на един човек при раждане, и не само при раждане, а в процеса на живот и израстване, болести и т.н. Причина номер 9. Да, това е 9. 99,9% от всичките създания на Господин Господ са как да го кажа, изчезнали. Което ме навява на мисълта колко пъти му трябва на човека да направи, или там, на всезнаещият да направи земята. Причина номер 10. Господ не съществува, защото аз така казвам. Не ви харесва отговорът? Изобщо? 0? Добре, защото това е точно обратното на това, което много хора, родители, пастори, там вярващи използват като оправдание за това, че той съществува. Той съществува, защото аз така казвам. Причина номер 11. Холокост или Холокоста. Зависи как е ударението. Няма значение. Причина номер 12. Причините, които хората дават за това, че Господ съществува, са често, как да го кажа, поради лични преживявания. Той ни говори, ние го усещаме, ние просто знаем, че съществува. Причини, които ако ги говориме за нещо друго, вероятно ще са налудничави. Но Господ е special snowflake и за него важи. Причина номер 13. Прекалено много вярващи, опитвайки се да докажат чрез Библията, че Господ съществува, реално правят живота по-гарен за много хора, които просто искат си живеят живота без да вярват. Господ не е направил повечето плодове да изглеждат така, както изглеждат. Те изглеждат така, както изглеждат поради еволюция. Или животните, или каквото и да е там. Каквото може да си изберете, да видите. Причина номер 15. Всеки път, когато взимаме науката и взимаме религията и ги сблъскаме една с друга, науката бие. Всеки път. Сори. Причина номер 16. Това е причината, която смятам за... Не ти трябва Господ, за да бъдеш добър човек. Или ако ти трябва Господ, за да бъдеш добър човек, и ти казва кое не е правилно, имам лоши новини за теб, братле. Или браточек там, жена. Причина номер 17. Хората, които казват, че Исуската се преражда
всеки живот и на всеки 25 декември. Съжалявам, искам да ви кажа, че Исуската не се преражда и трябва да продължите напред. Забравете го! Няма да се върне. Той не е глупавата ви бивша. Или вие не сте глуповия бивш. Няма значение. Причина номер 18. Господ работи чрез мистични и мистериозни действия и актове, което често просто ми говори за моля те не ми задавай трудни въпроси, за които нямам отговор. Съжалявам. Причина номер 19. Една от любимите ми. Между всичките земетресения, торнадота, урагани и всичките гадни природни бедствия, които се случват, явно се случват и Господ много си ги обича. Окей, и причина номер 20, която просто сега ми хруна. Всъщност, мисъл не когато писах, когато го и мислех. Няма значение. Причина номер 20. Ти си направен по имиджа на Господ. И ти, и другия човек, който гледа видеото, и момичето, което също гледа видеото, което е от другия пол. И ти, и той, и тя, и всичките 7 милиарда души, които хич не си приличат. Баба. Добре, няма значение сега. Дайте сега, след като изгледахте това малко по-рано, да бъдем честни един с друг. Да бъдем честни един с друг за малко работи, без да правим подигравка на нещата. Хората сами сме създали Бог и религиите. Никой не може да ти каже какво случва със съзнанието ти, след като умреш. Ако имаш нужда от религия, за да бъдеш добър човек, наистина има нещо недобре в теб. В смисъл, ако не можеш да достигнеш до това, че не е хубаво да убиваш или да лъжеш или да правиш лоши работи, ако не можеш сам да достигнеш до това, че това не е хубаво и е грешно, наистина имаш проблем, брато. Наистина имаш проблем. И нещо, което вече е доказано, освен всичките други работи, които изговорихме, единственото нещо, което не умира, е енергията. Енергията се трансформира. Добре, няма значение. Ако имате още причини, които си мислите, че Господ не съществува, може да ги напишете долу в коментарите. Това видео е направено изцяло за шега. В смисъл, да, аз съм атеист, но видеото е направено за шега. Ако имате причини да си вярвате в Господ, вярвайте си в Господ, правете си го. Не ви казвам да не го правите, въпреки че току-що ви дадох 20 причини да не го правите. Но все пак, ако имате причини, които може да станат за видео за още 20 причини, за да не вярваме в Господ, напишете ги отдолу, може да направим още едно видео. Отделно може да сабскрайбнете или да лайкнете за още рандом видеа и тъна и... Да, това беше от мен. Часът в момента е, както гледам екрана, омага защо е 3 часа и защо правя видео. 3 часа мое време, не, всъщност е 3 часа ваше време, 1 часа мое време. Няма значение. Лека нощ от мен и до скоро!